Здравейте, приятели на Electric Shop! Днес ще ви представя един продукт, с който работя повече от 2 години. Много го харесвам и издържа страшно много време. Не знам дали обичате да бачкате с ръкавици. Аз специално обичам да имам чувствителност на върха на пръстите, но обичам и ръцете ми да са защитени по време на работа, особено когато трябва да се кърти или някаква по-интензивна работа, нещо насилствено, което трябва да се прави. Те са много добри, защото имат тук на кокълчета на пръстите имат неопрен, който хем омекотява, хем не дава да се надерете. И иначе пасват като ръкавици, толкова са удобни, много са готини. Около 19 лева имат цената, просто са страхотни. Аз съм влюбен в тях. Поне 3 чифта вече съм скъсал от тях, но повече от година изкарват. Цената е около 19 лева. Може да ги намерите при нас в магазина ни на улица Паисий Хилендарски, 20, град Сливница, или да ги поръчате на 0896244354 или на лично съобщение. И така, лайквайте ни и ни шервайте.